Бог ти казва: и ако народът ми, който се нарича с моето име, се смири, помоли се, потърси лицето ми и се отвърне от злите си пътища, тогава аз ще чуя от небето, ще простя греховете им и ще изцеля земята им. 2 Летописи 7 часа и 14 минути. Бог казва: без моето съществуване човечеството ще погине и ще понесе бича на бедствието. Никой никога вече няма да види красотата на слънцето и луната или потъналия в зеленина свят. Човечеството ще се сблъска само с мразовитата нощ и с безмилостната долина на смъртната сянка. Аз съм единственото спасение на човечеството. Аз съм единствената надежда на човечеството и нещо повече. Аз съм този, от когото зависи съществуването на целия човешки род. Без мен човечеството мигом ще изпадне в застой. Без мен човеците ще преживеят бедствия и ще бъдат стъпкани от всякакви духове, а никой не се вслушва в мен. Истинският мир идва само от Бог. Поставил ли си наистина Бог на първо място в живота си? Готов ли си да се покориш на Неговата воля? Това не засяга само сегашното ти състояние, а и вечната ти съдба. Не се колебай повече, върни се при Бога днес. Утре може да е твърде късно. Бог те зове. Той те обича и купне е да те спаси. Ако искаш да отговориш на Неговия призив и да изпълниш волята Му, напиши Амин. Сподели тези думи с човека, когото обичаш най-много. Нека Бог събуди повече заспали сърца чрез теб.